играч номер 2. Финал баскетбол. Римски спортист. Левски Лукойл. Половин час преди мача. Заград хорицата. Все още няма... Даже е по-скоро един час преди това. Днес се очаква да се опитаме със всички сили да... изравниме серията. Но трябва да се играе малко по-умно и малко по-отборно. Аз съм сигурен, че нашия отбор е по-добър от техния. За момента не виждам Алекс, но Симеонов, но и той трябва да се... Мисля, че трябва да играе. Но ще видим и така. Ето и Алекс е на линия. Ще заграда, значи играе, значи нещата са... Вероятно има болки, но... Пък ще играе, това е хубава новина. Едно от прекрасните неща да има публика е да видиш толкова много деца от школата да присъстват на... да гледат големите. Остава 30 минути до началото на матча, почват да идват и зрителите и атмосферата на децата са много ентусиазирани. Така ще е Карвачо, ще е MVP за месец април, така че ще получи тази статуетка. Аз ще снимам с фотоапарата, зато и няма да мога да снимам с тази камерка. Ето това е и пулта за видеоповторения. Ето ми монитърчето, който видяхте в предишния влог да го ползват. Ето това представлява. Ето го се режи коя е ситуацията. Ето и това. Thank you.
Адски от спорва на първа част. Стрелба за 3 точки с сирената и пропуска. 20 на 20 след първата четвърт. За съжаление губим с 6 точки на полувремето. 39 на 45. Като отново се забелязаха една прибързаност, припряност, едни не толкова спокойни и нетипични. Все още мисля, че отбора ни не мога да се оттърси от това тъй нареченото домакинско напрежение. Въпреки, че публиката е супер яка, въпреки, че подкрепят нашите момчета, получаваме много по-голямо напрежение, отколкото противника, въпреки, че противника води. Но аз мисля, че ще стане като предишния матч, който ние водехме първото по време, а ни биха, а сега те водят 6 точки. Отново много точки на Бенсън 10 и на Тасич 11. И другия презълтън Гардейн има 12 основни трима играчи, които нашата защита не може да спре. Докато ние пак изпускаме някакви такива доста нетипични за нас стрелби, които по принцип си ги вкарваме, но ще видим какво ще стане второто полувреме. Гледайте. Преди края на третата част Рилски успява след така доста сърцата игра да успее да изравни резултата 5-6-5-6. Матчът отново е губа-гума, както се казва тук по нашите губа-гума. Така че следват около 13 минути, в които този матч трябва да се реши. Тази трета част е доста по-добра за Рилски. Минути преди края. Прекъсване за Рилски, защото Левски отново поведе с 5 точки, след като направихме отново 2 грешни паса. Атака. Интересно е, че Бенсън има 4 фала. Тасич има 4 фала. Петков има 4 фала и ние не играем с подкоша или едно на едно с гардовете. Но това е решение все пак на треньорите. 8 минути и 20 секунди. Подновяване на играта. Изглежда, че Левски ще спечели и този матч. Минута и 20 преди края, 11 точки разлика. Абсолютно ялови 6 минути на Рилски. Сега даже топка бяло, но тук
за една минута. Едва ли ще успеем да спотим 11 точки. Минута е 6 секунди. И Левски отново играе по-уверено, по-добре, докато ние правим доста грешки. Левски печели и втория матч. И за съжаление, дет се вика, изпуснеш питомното, ще гониш дивото. Няма място за отказване. 2-0 серията, все пак си играе до 4 победи. Явно се вижда, че домакинство предимство няма. Едва ли Левски и София ще имат някакво домакинско предимство. Ами, това от този двобой. Ако успея да отида София в понеделник, ще опитаме да влогнем и оттам. Чао, чао!